Какво организираш тук? Организирам митинг, протест, мълчалив в памет на Пламен, който се запали, изгоря като факла, последствие в мъки почина и днеска е национален траур за цялата страна. Издигаш грамада от камъни, какво символизират те? Грамадата не е толкова грамада, а ще изброиме колко пловдивчани бяха съпричастни днес към мъката на Варна, към тяхния син. Но той е син не само на Варна, той е син български, той е син пловдивски. И ето тук пише: Варна на колене за Пламен. Спират се хора, какво си говориш с тях? Спират се хора, едни са съпричастни, други изобщо смятат, че не ги интересува това нещо, но то си остава за тяхна сметка. Просто те недооценяват жеста, който трябва да направят. Тези, които го правят едно свое себеуважение. От 10 часа каза, че си тук. От 10, да. Колко души по твоя преценка горе-долу са минали? Не съм ги броил. Ще изброим камъчетата до вечера и ще разберем преди да дойде митинга. Защото митинга ще напълни кутията с камъчета. Да има място за камъчетата на митинга и ще ги върнем обратно, откъдето сме ги взели. Откъде ги взе? Ето до дървото тези бели камъчета, същите са. Да. Благодаря. Моля.